Малко свинско, нали? И точно там само свинско. Ой, телешко. Телешко? Тя мисля, че е телешко. По такова светло-червено телешко има ли? Аз не съм виждал. Тя пражовата беше светло-червена като свинско. Телешко е черна. Тя казва, че е телешко. Не извикто на лепта, ами това е телешко, тя века тази телешко. Той взе една, виж свинско. Тя понеже не надък и не знае каква е разлика на свинско и телешко. Това е лак казал, че като не знаеш, няма проблем.
Ты идешь наверх. Эти пацаны все ворвали в брата и слышали волка. Волков сказал, а салам алейкум, пацаны, ты сказал, ох, слава. Сычек пить не шлас, не амкету включаться. Кстати, дегидратировщик очень припадновый. Насколько учета там за шабат один выгистрял, что ну старый и казал, ляву красивите, в дясну умните, жабата, я с ряса раскачиваю.